Малко хора са обърнали внимание на един факт, който има решаващо значение за нашата история, но той се замълчава, въпреки че е известен. Тъй нареченият именик на българските ханове или ханове, или не знам си какво. Той всъщност никога не се е наричал именик на българските ханове, защото вътре в самия документ никъде думата хан не се споменава. Българските владетели са наречени в този документ князе, а не ханове. Не канове даже, и не ханове, те са наречени князе. Но какво представлява този документ? Повечето хора си мислят, че това е някакво листче, което случайно е било намерено, изреждат са българските владетели в него и така нататък. А това всъщност какво е? Това е органична част от четвъртата книга на царствата на Библията. Тази Библия, това е асирийската династия, която е и българска династия. Тази Библия е намерена в Русия. Знае се, че Библията много пъти е преработвана. В този вид, който ние сега не се четем, това много малко има общо нещо с оригинала. Старите Библии са били унищожавани, но по чудо се е съхранила една от тези Библии в един руски манастир, където не са стигнали ръцете на нашите душмани. Няма да ги наричам сега по имена откъде са. И един руски учен, академик Попов руски я намира това нещо. И този документ, нали, го публикува, но пак като именник, не знам си какво. Това е, нали, аз просто съм го виждал. Сега няма да ви кажа, защото не помня конкретно за кой манастир руски става дума. Но това не е измислица и не е съчинение в никакъв случай на този Попов, защото той е руснак и няма нищо общо с българите и няма защо да въздига българите и да ги слага.